Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Мартин Бушнаков пита дали Ферари ще може да се бори за титлата в сезон 2022 в Формула 1. Мисля, че това е един въпрос, отговора на който търсят абсолютно всички експерти в момента. Да, вероятно е възможно, но твърде рано е да се каже дали Ферари ще направи толкова голяма крачка напред, за да успее да се бори с лидерите Мерцедес и Ред Бул. Да, те вероятно са по-изтощени, доста време, доста ресурси отделиха на битката помежду си в финалната част на шампионата през 2021 година, но дали Ферари пък действително ще успее толкова да напредне, много интересен въпрос. Аз мисля, че отговарях на подобни ваши въпроси за това, че е много любопитно дали Ферари ще избере да промени концепцията на задвижващата система. Все още няма категорично ясна информация в този аспект. Как точно ще проработи всичко при тях вече с новите правила, как ще бъдат контролирани пилотите, дали няма да има и там някакви проблеми за Матия Биното, защото и двамата са много талантливи, много амбициозни, много бързи. И лично за мен не е съвсем ясно дали Ферари наистина ще успее. Вероятно би трябвало да се представи много по-силно, защото вече цялата структура работи така, както трябва. Матия Биното назначи над 40 човека, които в последните години вече имат своите позиции, връзките са по-изградени, технически колата направи огромна стъпка 21 година, задвижването също вече с компонентите от 22 година беше стъпка напред. Сега още една стъпка напред се очаква и има така, как да кажа, има основание да се смята. В списанието правихме с наши италиански колеги подобен материал. Има основание да се смята, има оптимизъм, че Ферари ще се борят за победите, най-малкото през 2022 година. Наистина Кристиан Хорнер прогнозира, че може да ги видим съвсем в челото и още в първото състезание. Но според мен много, много трудно може да се направи прогноза, дори преди автомобилите да са се появили на пистата, да направят някакви тестове. Значи и тестовете са много сигурен индикатор, но все пак започва да се открива така поведение, сектори, ако щете, в които една или друга кола е по-бърза. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.